escape from this world. I've been waiting for so long for this moment to come. We're so anxious to be together in bed. Която се е удостоила да прибегне към светото ти име. This life ain't worth living. Става се Божията рабиня Патрисия в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. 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 Бог здраве да ти дава на Воскресение.
Благословен Бог наш, сега и присно и во веки веков. Амин. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно, и во веки веков. Амин. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи. Очисти грехи наши, води прости, беззакония наш свети посети, и изцели немощи наше имене Твоего ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно, и во веки веков. Амин. Отче наш, иже еси на небесех, да светится имя Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко живи, и оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святого Духа, и присно и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй, Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе проси да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабинята Ти Патрисия и да се отпечата кръста на единородния Твой Син в сърцето и помишленията й, за да отбягва суетата на света и всеки лъж замисъл на врага, а да следва Твоите повеления. И дай, Господи, на Святата Ти църква и усъвършена, чрез страшните тайни на Христа Твоего да проживее по заповедите Ти и опази печата неповреден да получи Божество на избраните царството Ти. О благодатай човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресветия Бог и животворящ Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Радвай се, благодатна Богородице, Дево, защото от Тебе изгря слънцето на правдата, Христос Бог наш, който просвещава намиращите се в мрак. Весели се и Ти, старче праведен, който си прегърнал, освободителят на нашите души. Даря, Господи, помилуй, Господи Боже, наистината от Твоето име и от името на единородния Ти Син и Светия Ти Дух възлага ръката си върху рабинята Ти Патрисия, която се е удостоила да прибегне към светото Ти име и да се запази под заслона на крилете Ти, отстрани от нея старата оная заблуда и изпълния с вяра, надежда и любов към Тебе. Нека очите Ти винаги милостиво гледат в нея и ушите Ти да чуят гласът на молбите й. Развесели ги в делата на ръцете и във всичкото и потомство, за да те величаят да се покланя и слави великото Ти възвишено име и да Те хвали винаги през всички дни на живота си, защото Тебе възстоява всяка небесна сила и Твоя е славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който скрити се за гнезди в сърцето й. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение
и всяко корестолюбие дух на лъжа, и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола и направи разумно от Цара Светото стадо на Христа, благопощен член на църквата и съсето света, дъщеря на светлината и наследница на царството ти, тъй като преживее по заповедите ти, като запази печата на повредени, обади дрехата незапетнена, да получи блаженство на светите, царството ти, по благодата и милосърдието и човеколюбието на единородния ти си, с когото си благословен, заедно с пресветлия Богия и животворящия дух, сега и винаги и по веки веков. Амин. Говорете към нас. Аз ще задавам въпроси, кръсти къщо това е. Кръстен ли се? Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричаш. Отреча ли се от сатаната? Отрекох се. Духни в косите на Патрисия, символично пъеш на земята и затриваш кръв. Точно. Обърнете се, брато. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетах се. И вярваш ли в Него, казваш, вярвам в Него като цар и Бог. Вярвам в Него като цар и Бог. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог, истинен роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и възлезе на небесата. И седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. С мир на Господу да се помолим. Господи, помилуй, за мира свиши, за спасението на нашите души. На Господу да се помолим. Господи, помилуй, за този свят храм и за уния, които влизат в него, с вяра, благоговение и страх Божий, Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тая вода със силата и действието и слизането на Святаго Духа, Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да си изпрати благодата на избавлението и благословението и Йорданово, Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да се окаже тая вода, прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове, Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да стане тая, която се кръщава в тая вода, достойна за нетленното царство, Господу да се помолим. Господи, за тая, която пристъпва сега към светото просвещение за спасението и Господу да се помолим. Господи, помилуй, помазва се Божията рабиня Патрисия. С елейна радост за очистване на душата и тялото в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За да слуша вярата. Така. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. Крачетата боси ли са или са чорапки си?
Добре, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Патрисия, има ли гривналите? Добре, свали очилата, значи ще ти да мога само челцето, водичката и това. Ръцете е така над водата. Кръщава се Божията рабиня Патрисия в името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин, амин, амин. Бог здраве да ти дава, момиче. Патрисия, Изтрий се сега и после кръпичка постави пак. след като се изтриеш, ще станеш. Пачадара Духа Святаго, амин. Изтоличи. Пачадара Духа Святаго, амин. Пачадара Духа Святаго. Пачадара Духа Святаго, Пачадара Духа Святаго. Пачадара Духа Святаго, амин. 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 Не, от чорапи аз. Пачадара Духа Святаго, амин. Устригва се Да. Божията рабиня Патрисия в името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин, амин, амин. Патрисия, Загани косите и дай. Зависи свещичката. Сега, давайте посветете. Ти светена, ти си светена. Елици, во Христа Христисте свят, во Христа облеклосте свят. Алилуя. Елици, во Христа Христисте свят, во Христа облеклосте свят. Алилуя. Премудрост, прости, да услыши Святаго Евангелие, мир се. Духови Твоему, Ще се чете и Светото Евангелие от Матея. слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, в онова време 11-те ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Иисус, и като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха, и като се приближи Иисус, заговори им, рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и тъй идете научете всички народи, като и кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършъка на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Оправдана си, просветена си, осветена си в името на Господа нашего Иисуса Христа. Ти се кръсти, ти се уми, ти се миропомаза в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Помилуй ни, Боже, по голямата си милост, молим ти се, чуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Още се молим за новопросветената рабиня Божия Патрисия, да бъде запазена през всички дни на живота си, във вярата на чистото изповедание и изпълнение на Христовите заповеди. Господи, После се помилуй. молим за мило живот, мир, здраве, спасение, добро преуспяване на Божия рад, Станислав възприем. Господи, помилуй. Защото си милостив и човеколюбив Бог и духа прославяме Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Благоденствено и мирно е житие, мир, здраве и спасение. И във всем блага и успешение по нас, Господи, новопросветена раба Божия Патрисия, и съхрани я на многая лета.
твоите родители с добре дошла в голямото християнско семейство. Кръщението е баня за душата на всеки човек. Със светото кръщение Господ ти дава ангел-хранител, който да бди на теб и да те предпазва от злини. Аз ти пожелавам да бъдеш здрава, да бъдеш ученолюбива и да имаш много, много късмет в живота. Амин. Сега можете да си направите снимки за спомен. Нищо няма да пътам реално, всичко ще си стане, само картата си взе. Мерси. Не знам да кажа мерси. Айде.